статия от 13 април 1943 година четем за нуждата от ежедневен вестник в Шумен. Градът с най-старите културни традиции се задоволява да има само седмични вестници. Градът, център на духовния и стопански живот в областта, по някаква немара, се е лишил от възможността да има ежедневен вестник, докато това право е дадено на други немо съседни градове. Градът Шумен, родно място на плеяда духовни първенци, движили някога културата в страната и давали тон на настроенията и народните въжделения, отдавна трябваше да има ежедневен вестник, с чието разнообразно и богато съдържание да дава тон на българската национална писъл в нашия край. Ежедневникът, в който да се концентрират духовните възможности на будната наша интелигенция и да се осведомява читателят по най-животрептущите въпроси на деня, живата струна, която да отеква сивото ежедневие и да напомня за идващото ново време. Председателстващият Общото събрание, областният директор господин Пенев, в бегли штрихи начерта идейната насока и културния облик на бъдещия ежедневен вестник, който ще отразява цялостния културно-стопански живот на Шуменска област и ще бъде в унисон с идеите на правителството и повелята на времето. Паметно ще остане това събрание, в което се доизгради идеята за ежедневник в Шумен. А ако това дело бъде реализирано, в което ние не се съмняваме, дълбоки ще бъдат следите му в културната история на нашия шуменски край. Близо 80 години след тази статия, Шумен отново е без ежедневник. Даже седмичници няма. Поне един. Но, за сметка на това пък, във Фейсбук са се наруили един куп шуменски новинарски страници, които пишат. Общо взето, пишат едно и също. Водоснабдяването в града. 10 април 1924 година. И последният шуменски гражданин е вече напълно убеден в необходимостта градът да се здобие с чиста, здрава и сигурна вода за пиене. При сегашното положение, при изобилие от вода, гражданите изнемогват особено лятно време за такава вода. При чиста, здрава и приятна за пиене вода при самите извори, поради нездраво схващане водата от изворите, поради лошата водопроводна мрежа от глинени кюнци, гражданите пият нездрава и замърсена вода. Днес ние имаме най-ценното, което е нужно при големи обществени начинания. Пълното съзнание и пълното съгласие на гражданството да се даде най-после чиста и здрава за пиене вода на града. Това съзнание и това съгласие е дори до толкова нараснало, че то почва да се проявява от гражданството с видимо нетърпение. Какво става? Вода ще имаме ли? До какъв край е стигнала работата? Ще имаме ли заем? Кога ще почне? И прочие. Такива питания се чуват из устата на всеки срещнат шуменец. Ето, че близо 100 години по-късно същите въпроси се задават и днешните шуменци. С тази разлика, че сега се питат кога ще има пречиствателна станция. Обществени чешми. 15 април 1930 година. Шуменски общински вести. Такива се откриват и създават в ниската водопроводна зона на града ни постоянно, но не е и случайно. Под формата на обществена нужда и предназначение, те се редят, освободени от всякакви такси и никнат безспирно вън и в града ни, макар и в чертите му, близо до лозето на някой общински съветник, било до къщите на приятели, познати и партизани. За тия дребни партийни прояви обаче се крие един голям обществен въпрос – въпросът за съществуването или не въобще на обществените чешми в града, особено в местата, където е прекаран и завършен новият градски водопровод. Както виждате, въпросът за шуробажанащината не е от вчера. И в 1930 година е било пак така. Нашите хора са се оправили по втория начин и тогава, и сега. А, и още за обществените чешми в Шумен. Обществените чешми в града са създадени да се ползват от бедни семейства, които не могат да се водоснабдяват. За богатите и за бедните, които за сега са далеч от водопроводната мрежа. За тези, които идват в града за разни покупки из пазара. За приходящите и за разни екскурзианти, които минават и посещават града ни и прочие. Нека всичките за близките около тях чешми, от които се ползват, вземат мерки и не допущат децата да играят с чешмите и оставят водата им да тече на празно. Да не допущат злосторници,
умишлено да чупят крановете, да ги крадат и да оставят водата да тече напразно по цели денонощия. Най-после да не позволяват да се взема оттам вода, като например за правене на кирпич, за поливане на градини и прочие, защото тя е вода само за пиене. Нека от всички се знае, че една от най-големите причини, по които града остава без вода, е именно водата, която изтича на празно от обществените чешми. От дописката става ясно, че както в днешно време, така и преди 80 години, проблемът с питейната вода в града ни е стоял на дневен ред със същата сила. Водата е богатство, което трябва да се пази. Защото без вода не можем. Броя си от 15 април 1930 година, вестник Шуменска дума помества статия, подписана от доктор Медникарова с заглавие «Трябва ли да пушим?», в която се казва: «Като разгърнем една страничка за хигиената, ще се мъча да бъда умерена, особено като става дума да се бичува една страст повече мъжка. Зная, че няма по-досаден враг на земното щастие от тая хигиена, която ни запрещава хиляди хубави неща, за които едничко може би си заслужава животът да бъде живян. Може да махнем с ръка на хигиената, да едем, да пием, да голяем по цели нощи до пресита, но трябва да приемем и друга страна на житейския медал. Едва 50 годишен с артериосклероза, с подагра, с астма, с запушени бъбреци, с опесачен черен дроп и прочие и прочие тързания. Ако човек е сам, още няма за кого да си грижи, живее от рентите си, пак ще кажем, нищо. Ще ходи лято на курорти, ще почива зиме на стола, пак ще изкара леко този нерадостен живот. Но представете си, че той човек има семейство. Той има да издържа жена и деца. Няма по-голямо тързание недъзите на тялото да те вържат на стола при един свеж ум още, трептяща енергия и висок дух на работа. Да пушат безвредно според хигиената могат само много силните, надарени от природата, с голяма жизненост хора, на които очистителните органи, бъбреци, черва, чердроб функционират съвършенно. Но колко е мъчно да се напусне пушенето. Няма по-героично усилие от това. Болните по-лесно се отказват от пиенето, хубавото ядене, но като им запретиш цигарата, просто се отчаиват. Пушачи, които еднъж са напуснали пушенето с такова усилие да се пазят да подновят порока. Девственици, които не знаят сладостта на цигарата, да не се докосват до нея. Истината за тютюня е печална, но категорична. Завистливата природа наказва жестоко всеки, който се захласне в насладите на изкуствения рай, който сам създава тук долу на земята. Когато мореплавателят Христофор Колумб открива Америка, мислейки, че открил прекия път към Индиите, корабите му пренасят от новия свят към европейския континент картофите, доматите, пипера, царевицата, а наред с тях и тютюна. Тютюна пушенето в началото е само за привилегировани госпожи и господа, но после прераства бързо в бич за цялото човечество и сякаш скоро няма да се отървем от него, въпреки електронните му заместители. Макар че, както казва Марк Твен, най-лесното нещо на света е да се откажеш от цигарите. Аз съм го правил поне милион пъти. След беседата за вредата от тютюнопушенето, същият вестник, но вече с дата 15 април 1941 година, информира шуменските жители за новото правителствено нареждане относно кафето. Там четем: «Известявам гражданите от града и околията, че за шуменска околие е отпуснато за консумация на месец април и май тази година до 300 кг месечно кафе. На всеки търговец да бъде съобщено кой какво количество кафе може да продаде. Преди да е получил това разрешение, никой търговец няма право да продава кафе. Продажбата на кафе от един търговец на друг в околията ще става с бележка от околийския комисар на снабдяването в рамките на разрешеното количество за месечна консумация в околията. Продажбата на кафе от търговец в една околия на търговец в друга околия ще става с разрешение на главното комисарство на снабдяването по писмено искане чрез околийското комисарство. Месечната дажба кафе на домакинство е 100 грама сурово или печено, мляно или немляно. О, благословени сме ние, че днес имаме от всичко по много. Нямаме достатъчно и по много от паричните знаци, ама хей,
и тези пари. Напоследък пък ги печатат толкова бързо. Може да стигнат и до нас. А, впрочем, да не забравяме, че годината е 1941, втората световна война е в началото си, което обяснява и трудностите при доставките на кафе. Това до някъде напомня сегашните спекулации с бензина и олио. Ама това е друга тема, която най-вероятно ще разискват колегите журналисти след 100 години в подобни предавания. Рекламна пауза, 14 април 1930 година. Към госпожи и господа шуменските търговци. Искате ли да пътувате за Варна спокойно и бързо като светкавица? Да си свършите работата и да се върнете веднага? Качете се на автомобил номер 121 на опитния шофьор Коста Каназирски. Тръгване всяка сутрин в 9 часа от кафене България. Госпожи и господа, пасажерите се умоляват да идват на време. Пътувайте спокойно и бързо като светкавица. Ако можеше да чете днешния пътнически влак Шумен-Варна, би завидял на тази реклама от преди 90 години.